Дефицит и високи цени на българския домат това лято очакват земеделските производители. Заради продължителни валежи доматените градини в страната масово са поразени от болест. Още от Райна Зайкова. Доматите масово измират в Пловдивско и в Пазарджишко, за това се оплакват стопани от двете населени места. Причината е в лошите метеорологични условия. Проливните валежи, продължили почти през целия месец май, са довели до заболяване на доматите. Стопаните в момента масово скубят старите насаждения и засаждат нови. Ето вижте какво е стъблото. Ето доматите. Вижте как са стопили. Невена Найденова обхожда поразената си продукция и казва, че за 30 години, откакто гледа домати, никога не е било толкова зле. От засадените 500 корена, почти всички са болни. Пръсках, опитвах разни препарати, скъпи препарати, не знам какво, по 50 лева давах и видях, че нищо не става. Най-малко 3-4 тона трябваше да набера. Аз съм набрала 200 кила. Може и да няма толкова. От лоша година се оплаква и съседът и Димитър. Пръскам с медни препарати, да може да спасат другите, обаче нищо не стана. Всичко загива. Един се продава болката и загива. От Института за зеленчукови култури Марица съобщиха, че доматите са поразени от картофена мана. Тя ликвидира растението до 48 часа. И особено и сега, когато през деня температурите са високи, през нощта падат, сутринта растенията са окъпани в роса и това е една благоприятна среда за развитие на картофената мана. Заради липсата на ранни домати се очаква те да поскъпнат. Който е успял, който е по-късно насаден, ще има производство. Най-малко трябва да е леп домата, за да може да си покриеш разходите, нали? Да имаш някаква печалба. Доматите трябва да се пръскат с пестициди всяка седмица, но след предварителна консултация с агроном. Тези, които са успели да засадят продукцията си по-късно и са избегнали дъждовете, ще берат първите червени хубави български домати най-рано в средата на юли, а най-вероятно към края на месец юли. Райна Зайкова, благодаря.